управление на четков мотор с запазване на мощност за машина за инвертиран сироп. Тук се включва захранването. Тук се регулират оборотите. В момента е в режим OFF. Релето за време е настроено за около 40 секунди включено, 40 секунди изключено. От тук се настроива времето на работа в минути от 0 до 60. От тук времето на престой. Че ще ги дам на крайно положение. Оборотите са от порядъка на 4500 някъде в момента. Трябва да се включи след малко, ето. Даже и по-малко са оборотите. Тенциометъра могат да се вдигат оборотите по време на работа, да се настроят, като мощността се запазва. Цикъла се повтаря. Цикъла се повтаря, докато не се изключи захранването на релето. Ще чакаме да се изключи. Ето, изключи се. И така до безкрайност могат да се повтарят цикъла.